Какво става, хора? Аз съм Самбът, не Самбата, бе. Бран, бере. Какво става, хора? Не съм качвал на Майнкрафт от много време. Какво става? Не сме се виждали от много време. Така ще играем Майнкрафт хардкор. Така пишем сервера Майнкрафт. Хардкор. Не мисля така, че не се казва, да. Нормално сложно. Разбира се. Си. Некак си са 1, 6, 7, 2, така. Сложиме това. Нанчета. Съжалявам, че го качвам от 10.4. Съжалявам, че го качвам рано. Не. Сега се чувате какво е това. Това е моето куче. Зарежда. Сега. И... доста нормален сервер, бих казал. Там е готино. Ами да почваме оцеляването. Няма да умираме. Трябва да умираме просто. Доста хора казаха, че Minecraft Hardcore е най-трудното нещо да умреш. Така че, ако умра, трябва на сервера. Няма как го да правя, като умра. Събираме дърво. Така. Сега се чуете кой говори. Там е една комшия. Така. Правим едно. Свикнал вече да правя брада и керка така. Дилерит. Дай камък. Бате, не ми давай такова нещо. Май тук съм загрешил. Не, къде има? Тук. Камък е тях. Може да ми дадат късмет. Ето. Камък. Сега умирам в лава. Няма. Надявам се това видео да го кача и да снимам способности. И така хора, мерси. Добре да ви кажа мерси за 30-те лайка. Тоест не 30-те. Абонирана. И вече изкарах първите си 79 лайка. Дайте един лайк, за да стигнем 100 лайка. Така. Пребяваме. Сега чувате някакво си куче. Тук живее. Тук къде съм аз. Тук къде е кучето. Живее баба ми. Значи, стори, че чувате такива странни звукове. Слагаме една печка. Пъм.
сервирам. Леко кошка. Ева тук за храна. Храна, yes. Хора, слезайте ме в Инста. Казвам се Самуил Илянов 11. Защо говоря? Сега се питате защо говоря тихо. Просто на мене ми се спи и просто не мога да правя видео. Така че, чувате ли ме? Трябва да е телешко. Мали не сме играл тая игра от един месец. И за жалост, хора, трябва да ви кажа една новина. Спирам да качвам с братовчет ми. Защото той има Samsung и знаете, нали, като слагате някакъв си файл с Minecraft, влизате на Minecraft и ви изкарва и така му стане на него и няма да качвам вече с него. Ще качвам с един моя приятел. Изрежа видеото и ще изчакам да направя много дърва. Хайде, чао. Не спирам видеото, просто ще го изрежа. Така, хора, направих си нещата. Събрах Ариан. Един момент. Така, хора, видях една кучийка, която отпред от моя къща. Така. И това ще е интрото. Надявам се едно зомби да не ме убие. Ще е лошо. Сега се чудите защо ти няма инвентаря на настройките. Бутоните просто сега ще ви покажа. Къде съм? Epin Street. Влизате в видео. Изкарява на ход. Нали го виждате тук? Ей! Ще имам копирайт! Изкарява на ход. Натискате го и бам! Имате го. 45 ариан, 54 въглища, една ябълка и перфектно завършва този епизод. Така че 8 минути и 30 и няколко минути. Така. Това видео беше едно от най-бързите. Надявам се да го харесате. Абонирайте се за канала. И чао! Преди колко часа? 10:55. 15. Така че лайк, за да имате ябълка. Айде, чао! Чао!